Няма, прави! Нищо по тази! Няма, по-нади! По-нади! А те просто ни потискат. Ние забелязваме звукизъм в тях. Виждате, че всички глухи тук в момента се чувстват потиснати и измъчени. Всички ние смятаме, че ще напуснем като членове на тази организация. Защо? Защото те искат от държавата пари, която да ги финансира, а тези пари отиват по нечии джобове. Сега виждаме, че плащат и на полицията да ги пази. Полицията ги пази с нашите пари. Откъде идват тези пари? За кой е платил на полицията? Смятаме скоро да има голямо напускане на членска маса. Защо си плащаме членския внос, след като нямаме никаква помощ? Нека тогава, щом смятат, че така ще им е по-добре, нека им намалят на бройката на чуващите и да видим какво ще се случи. Когато всички чуващи, които решават нашата съдба, си отидат, ние ще се върнем. А как се казва, госпожата? Как се казваш? Лили Ангелова. Всичко е това, че обучава не види, че бъдат на място. Нека да се има нещо да ходи. Та плата, малко. Пане, мафия! Беше уникална. А те частна организация ли са Съюза на глухите?
Съюза на студентите, организация по обществена полза, но тази сграда е в частна полза, тя е равностойна на моята къща някъде. И все едно тези глухи хора да не могат да влязат в дома си. Нова телевизия искат. Ами дискриминация му се казва на това, защото са оплашени вероятно. Нали знаете, че на страхучите са големи. Когато някой го е страх, така прави. Крие се като мишка. Аз смятам, че те са мишки, всички, които са горе. Те се скриха и от тях. Защо се скриха от другите хора? И защо са в тяхния дом? Всъщност за мен те са едни престъпници, които са влезли в дома на тези хора. Да. Кой човек пуска престъпник в дома си? Добре, разбрах. Окей. Диана. Хиро. Шута са. И тя е секретар и е член на контролно-ревизионната комисия. Работи на щат. Плюс, нали, занимава се с двете неща, което според нас е нарушение. Глухите хора имат затруднение, когато трябва да пишат до институции. Липсват преводачи и реално не могат да се защитат. Ако има преводачи, които да помагат в комуникацията, това нещо отдавна е щяло да бъде променено. Господин Панев, мен лично ме осъди, но в крайна сметка съда ме оправда и аз спечелих. Четири пъти ме съди. Опитва се да ме осъди, но аз спечелих и не се предавам. Обвиняваме в клевета. За това, че го критикувам, изключиха ме първо като член на Съюза на глухите. Пуснах жалба, той реагира и отново. Спрямо тая жалба и ме обвини в клевета, но в крайна сметка се оказа, че не е така. По уста трябваше само една година да бъде изключена, а сега промениха устава и сега вече
Моля се и се надявам, ще се боря, аз ще продължа да се боря. А тук в Съюза на глухите има много фалшиви неща с членския внос. Министерски съвет им дава субсидии, а те обявяват, че имат 10 000 души членове, а всъщност не са 10 000, а са около 4 000, а получават субсидия за 10 000. Това значи членовете въобще в самия съюз са 4 000. Около 4 000 души. Добре, да. Ще се връщате ли, защото аз ми е приема? И аз не знам точно къде ще помиша. Панов, кой ще сложи на неговия пост? Както мислиш, Предполагаме, че ще бъде избран Николай Нинов или Иля Радев. Тъй като те са близки. Доколкото разбирам, и тук се говори, не знаем доколко е вярно. Казват, че двамата са близки до Панов. А каква корупция има? Каква корупция? Да, знаем, че има корупция. Чакай камерата. Според нас нищо не се случва без корупция. Добре, още някой, ако след вас не мал. Yeah.
най-сериозни проблеми, ние никога не гласуваме. Кога сте го заявено?
някой да изменява съмнение, което е хвърлостя, веднага би вече не съм член. Какво се случва вътре? По-бързо ден. Много съжалявам. Говорите по-бързо. Значи, разделега. Да, за промяна на устава да и като книга. Не кой каза, че за Thank you.
Продължи да работи, няма да е хубаво за бутане. А ще има ли корупция и кражби пак?